Здравей, Добруджа! Здравей, Добруджа! Николай Даскалов е на звукорежисьорския пулт. Аз съм Севделина Сарандева и ми е много приятно в студиото на Радио Добруджа в петъчната утрин да посрещна един млад автор и да ви поканя през почивните дни да погледнете към книгите и игри. Добре дошъл, казвам с удоволствие, на Александър Торофиев. В средите на авторите на книги и игри, известен с псевдонима си Ал Торо. Здравей, ще си говорим на ти, защото добре се познаваме. Здравей, здравейте слушатели на Радио Добруджа. Радвам се, че намери време да дойдеш в студиото. Първата книга на Александър Торофиев, Котаракът и черният нарцис, беше с премиера в Добрич преди 4 години, станаха вече, 2012 година. Тази година обаче е много благодатна за Сашо, защото той издаде още 2 книги и това са Котаракът и Абаносовия дракон и Българ. Само на 33 години и вече с 3 книги. Това е постижение. Откъде датира интересът ти към книгите и игри? Всичко започна, когато бях, може би, 3 или 4 клас, когато прочетах първата си книга игра. Един приятел така горещо ме я препоръча и всъщност даже каза: ако не ти хареса, аз съм сигурен, че ще хареса, ще върна даже парите за нея. И от тогава започна всичко. Тогава бяха такива години, в които нямаше още интернет. Обикаляхме всеки ден из целия град по реповете, за да си намерим новите книжки. Беше голяма мания. Кое ти даде увереност обаче да започнеш ти да пишеш книги и игри? Увереността идва с времето, може би дори сега не знам в каква степен я имам, но още от тогава започнах да пиша съвсем аматьорски. Съответно, по времето на университета, когато бях в София, започнах да пиша разкази и любовта ми към книгите и любовта ми към игрите даде резултат писане на книги и игри. Нека да кажем, че Котаракът и черният нарцис е първата книга-игра, преведена на френски. Да. Как се случи това? Запознахме се с един от най-добрите автори в момента, които са във Франция на книги и игри, Емануел Керо. Той всъщност прояви много голям интерес към България, даже живя тук известно време, след като една от неговите книги беше издадена. И той всъщност хареса книжката. Той понаучи български всъщност, а на френски пише много добре и реши да я преведе и да нас запише да участваме в един френски конкурс за книги и игри специално, който за нещастие не спечелихме, но се класирахме така в горната половина, което е постижение за чуждестранен автор при тях. Къде има по-голям пазар? Къде имат по-голям пазар книгите и игри? В България или в чужбина? Всъщност те огледално ли са, как да кажа, се предлагат в чужбина и при нас? Имам предвид, не е ли по-голям интереса, защото тръгват от запад някъде? Да, тръгват поначало от англоязичните пазари, от Англия, от щатите, но България спрямо глава от населението има изключително много книги игри. Водим далеч, много сме напред спрямо всички държави. Тук се развиват много интересни поджанрове на книгите и игри, много интересни системи. И в момента на фона на българския книжен пазар, а не чисто като бройки, бих казал, че далеч не мога да се каже, че има такива успехи на Запад, тъй като тук вече оглавяваме класациите въобще за литература. Случва се с серията Българ. Това е големия принос, разбира се, на Неделчо Богданов и на Села. И на Запад те може да имат повече продажби, но процентно спрямо населението далеч не е такъв успех. Като спомена Неделчо Богданов и Сиела, българска книга игра взема първо място сред най-продаваните заглавия на издателство Сиела и това е Българ, третата книга от поредицата. Ти си гост-автор в нея. Да, точно така. Как премина турнето ви в различните градове? Представяхте книгата?
Турнето беше много готино, понеже аудиторията така, всъщност тя е една книга, която се приема много добре и от малки и от големи, понеже самия хумор вътре е на два пласта и аудиторията на България такава, но на турнето основно идваха по-малките, от съвсем малки деца, през по-големи, така до 3, 4, 5, 7 клас, машини на наша възраст, 25-35 годишни и така нататък, но децата са изключително готина публика, понеже те са наистина запленени от това, което са видяли и прочели и просто е истинско удоволствие да се комуникира с тях. Много хубави бяха премиерите. Какво означава хумор на два пласта? Означава, че има някои неща, които са така намигвания в текста, които малките няма да разберат, но за сметка на това ще са смешни на големите, или примерно намигвания към някои от старите книги и игри, които са също могат да са забавни, подобни моменти на малките, но по друг начин. Как се прие Българ в различните градове? Отчетохте ли някъде по-голям интерес, примерно, въобще към книгите и игри? Във Варна беше много успешна премиерата. Това е твоя роден град? Да, точно така, но беше абсолютно независимо, тъй като основно малки деца си бяха, не беше свързано с мои познати. Там имаше много голям интерес от децата. Също така в Стара Загора и Пловдив бяхме много приятно изненадани от дечицата, които се бяха събрали. Кой е героя на Българ? Казва се Гого, което е съкратено от главния герой. Гого. Да кажем няколко думи и за Котарака и Абаносовия дракон. Тя се явява втора след Котаракът и Черният нарцис. Връзката между двете книги първо? Котаракът ли е? Връзката е Котарака, като дори приключението започва от същата секунда, в която приключва следващата книга, но въпреки това двете книги са абсолютно независими като отделни приключения, за да може да са достъпни за хора, които не са чели първата, просто са независими. Коя е по-добрата според теб? Ако кажеш, че старата е по-добра, това ще говори лошо за мен. Новата определено се приема по-добре от всички читатели до момента, пък аз самия мисля, че в момента пиша доста по-добре, отколкото преди и повече старание е хвърлено. Тя е доста по-голяма. Това да напишеш две книги в рамките на няколко месеца си е огромен труд. Как е постижимо за един човек, на когото това не е основното занимание? Това с 2 месеца е доста илюзорно, защото те излизат в рамките на 2 месеца, но са писани предните 5 години. Българ наистина е писан за доста кратко време, така концентрирано, но Абаносовия дракон се пише от 2011, така че там имаш само довършителна работа. Трудът е много голям, но той не се усеща като труд, когато е забавление. Просто е нещо приятно да пишеш, да създаваш игри. Сигурна съм, че нашите слушатели, и малки и големи, не всички са чували за книгите игри. Вие имате и сайт книгитеигри.net. Книги игри БГ. Книги игри БГ, да. Обясни, ако обичаш по-точно какво представлява книгата игра. Книгата игра съчетава магията на четенето, това да си представяш всичко сам, а не да ти е предоставено на готово, както е в видеоформатите, с това да имаш право на избор, на интересни избори, да участваш в самото приключение и да си главния герой. И на базата на тези избори, които читателя прави в края на всеки епизод, приключението се развива по един или друг начин. Книгите могат да се поръчват и през сайта ви? Да, повечето от тях са, освен по-апокрифните, така могат да се поръчват през сайта, съответно другите ги има и разбира се през всички големи книжарници. Освен автор на книги и игри, ти си издател. Да, обединявам повече неща покрай книгите и игри. Редактирам, издавам, популяризирам, когато мога участвам по събития. Лесно ли се отдава редакцията на такива книги, защото все пак всеки автор държи на своето, и как става това по принцип? Редакцията на такива книги е изключително сложна, понеже тя е на няколко различни нива.
Едното е редакция на играта и по-скоро сценова редакция, което вплита сюжет и игра. И втората е вече стандартна редакция, която е вече структура на текста, самите изречения и така нататък, стандартна редакция. За да можем да го направим това качествено, понеже това са различни умения, ние имаме редакторски екип, който е от повече хора. Всеки си има своя фокус. Последната ви проява беше на фестивала София Диша. Да, това беше сега предната неделя. Да, как проявиха ли интерес към книгите четящите хора? По такива събития винаги има много голям интерес към книгите и игри, понеже са нещо различно и трудно могат да бъдат заместени от каквото и да е друго, така че наистина хората са много заинтересовани. Хубавото е, че все повече хора, които идват на щанда, ние започваме с представяне на какво е това книга игра, но всъщност хората вече знаят. Вчера се навършиха 118 години от рождението на Димитър Талев и една негова мисъл много ми допадна, който еднъж е вкусил от духовната храна и е изпитал нейната сладост, той вечно жадува за нея и я търси. Такава храна ли е за теб книгите игри, въобще книгите? Какво би казал на по-младата ни аудитория за това, че не четат? Точно това бих се съгласил с тази мисъл. При мен беше същото, просто трябваше да пробвам, за да разбера колко ще ме хареса. Младите, всъщност бих се обърнал тук по-скоро към родителите, защото децата, когато пробват с една такава книжка, ние затова и подаряваме на малки деца книги и игри, не само продаваме. Младите са склонни да опитат, но има много родители, които казват, той не чете, той няма никога да пробва, дърпат детето и така нататък. При такива родители няма всъщност как самите деца да пробват, така че те са тези, които трябва да им покажат. И всъщност аз мисля, че така виждал съм доста четящи млади деца, доста умни, както и преди имало нечетящи, така има и сега, но просто трябва да опитат. Мислил ли си за филмиране на книгите ти или пък за някаква аудиовизуализация? Филмирането ми се струва доста така сложен процес, който за момента най-малкото трябва да се завърши цялата поредица. По-скоро медията, която е интересна в момента, са мобилните платформи, където може да се слагат интересни визуализации, хората правят книги и игри, които се изглеждат като компютърна игра вече, но просто с повече текст. И това е най-удачната медия за една книга игра. Ти си автори на компютърни игри. Кое ти доставя по-голямо удоволствие? Книжният носител или пък електронната видеоигра? Аз съм много голям фен на всякакви игри, така че харесват ми и книгите, и компютърните игри, настолни, ролеви, всякакви. Просто човек трябва да е отворен към всичко. Аз обичам да обирам каймака от различните забавления, а не да се впускам само в едно, така че не трябва да се затваряме очите към дадени медии. И сега няма как да не ти задам въпроса. Твоите бъдещи творчески планове, нали? Това е любимия въпрос към автори. Намислил ли си вече каква да е следващата книга и в каква посока да поемеш? Да, следващата книга аз не знам дали мога да кажа много за нея, защото още е в много начален в много начален стадий и тя отново ще бъде с Сиела. Става въпрос за детска книжка, която няма да бъде книга-игра, но също ще бъде нещо много интересно така като формат. И си мисля, че в момента няма да издавам още много за нея. Съответно, в областта на книгите и игри следва продължението на Котарака и Ябълносовия дракон, което е вече малко по-обвързано с тази книга. И съответно работя по 2 компютърни игри паралелно, но за тях малко по-нататък.
Като казваш нова книжка за деца, може би можеш да препоръчаш някои от книгите, които сега са издадени. Добросъците, какво? Добросъците е страхотна книжка. Тя всъщност е книга-игра, приказка игра, която е за най-най-малките, за деца от 5 до 10 години. Приключенията на Тълсъмчето, те са 2 книги. Голямото приключение на малкото Тълсъмче и още по-голямото приключение. Те са страхотни за деца от 3 до 8 дори, за най-малките, когато родителя чете, а детето само прави избор. И те имат невероятен успех. Нали? Той автора спечели каквито награди имаше в България, в Ирландия ходи. Много тиражи се издадаха вече, така че определено би ги препоръчал. Аз ти благодаря за това гостуване в студиото на Радио Добруджа. Желая много успех, желая всяко лято, когато си тук, да ни гостуваш и да говорим все за нови книги. Александър Торофиев, госпожи и господа, автор на книги игри, издател и надявам се добър приятел на Радио Добруджа. Да, точно така. Благодаря и аз и усмихнат ден на всички слушатели. От сърцето на Добрич, във всеки добруджански дом. Радио Добруджа. 91,9.